Здравейте! Здравейте на всички! Аз съм Вики и днес в този слънчев четвъртък ще си поговорим малко повече за бялата захар. Бялата захар, какво представлява тя? Доста изследвания показват, че тя всъщност е убиецът на днешното време. Освен, че тя ни носи само вреди и нищо друго, нека не забравяме факта, че е невероятен наркотик и може да ни пристрасти също толкова, колкото от цигарите, алкохола и всеки друг вреден навик. За съжаление, преди години аз също бях една от жертвите, които се бяха пристрастили към бялата захар, но намерих начин да излекувам тази своя зависимост. Лягайки си, аз заспивах с нещо сладко, някакви бисквити или вафли, което всъщност е наистина непоносим факт от която и точка да го погледнете, било то като родител или просто като страничен наблюдател. В никой случай не би ми се отразило добре да ям първо захар, след това да я ям вечерно време и най-вече преди заспиване. Първо, защото вреди супер много на самия организъм и второ, защото тя възбужда. Когато приемете повече захар, повече въглехидрати, вие се чувствате превъзбудени и трудно може да заспи, особено когато е малко детето. Точно заради това, ако успях да ви замисля дали не искате вече да премахнете бялата захар от ежедневието си, сега ще ви покажа един прекрасен заместител на захарта, който аз открих и съм много благодарна за което. Тук получих една пратка от Jim Beam. Сега ще ви покажа и какво има вътре. Не го правя с цяла реклама, това не ми е платена реклама. Jim Beam дори не знаят, може би, за този пост. Всъщност не може би, ами убедена съм. Не са ми го изпратили безплатно, не, аз си го платих. Но целта, поради която ви показвам тази пратка и какво съдържа тя, е, че искам да ви покажа истинският заместител на захарта и да ви обясня, да ви дам примери, че никога вече няма да ви се налага да робувате на захар или на сладко, да се чувствате пристрастени или каквото и да е. Защото аз намерих своя начин, искам да помогна на колкото се може повече хора също да се справят с тази зависимост към бялата захар и към сладките неща. Ето тук вече я отворих пратката. Имаме един огромен пакет. Какво има той? Всъщност това е еритрол. Може би доста от вас чуват за първи път за еритрола. Какво представлява той? Това е бял кристал, наподобяваща много-много на вкус на захарта. Доста сладък подсладител. Изкуствено създаден. Има натурално в някои плодове, като круши, грозде, диня. Също така се среща в някои видове бира и вино. Това е наистина един подсладител, който съдържа в себе си следните съставки. Еритрол на 100%. Кое е хубавото при еритрола и какви са плюсовете да използваме еритрол вместо бяла захар? Първо, има 0 калории. Ако вие сте на режим и искате да не сте в калориен излишък, гоните калориен дефицит, ето можете да видите, ето тук ще ви покажа, има точно 0 калории. Също така, има 0 грама мазнини, 0 грама сатурирани или наситени мазнини, 0 грама захари и полиоли, 0 грама протеин. Също така, единственото, което има в състава си еритрола, това са въглехидрати, 99 грама, но за сметка на бялата захар, това са много по-полезни и допустими въглехидрати от тези, които всъщност се съдържат в бялата захар. Когато приемете еритрол, в устата ви остава свеж вкус след това, прилича доста по вкус на захарта, както вече казах, много е сладък, няма остатък от вкус след него във вашата уста, така че е доста приятен за консумация. С него можете да си правите каквито се сетите различни десерти, конфитюри, компоти, въобще мусове за всяко едно нещо, за което използвате бяла захар или мед или подсладители, които се съдържат захар като цяло, можете да използвате еритрола. Аз го направих, слагам си постоянно домашни конфитюри от ягоди, от малини, от смокини дори си слагах. Също така, друг плюс на еритрола е, че той е супер фин прах, който може да се използва много лесно във всеки един десерт, без да ви се налага да го обработвате. А и също така,
сладостта му е толкова голяма, че може да използвате половината количество еритрол вместо захарта. Например, ако за един домашен конфитюр слагате 1 кг захар, то с еритрол може да използвате само 500 г еритрол, така че си спестявате и от количеството, което използвате. Като цена, еритролът не е толкова евтин, както захарта да се среща на 1,22 лева в магазините. Дори вече не знам колко е наистина, но пък за сметка на това си заслужава. Аз съм разглеждала доста сайтове и точно заради това правя този лайв, за да мога да помогна на повече от вас, ако искате точно в този момент да захвърлите бялата захар, да махнете тази бяла убийца от кръвта си, да си послужите с еритрола. Защо точно Jim Beam? Защото, както казах, разглеждала съм доста сайтове и цената в Jim Beam е доста приемлива за 1 кг, което е супер много еритрол наистина. На мен ми стигна за около месец 1 кг от миналият път, когато си взех. Като слагах много сладка, казах ви, там се използва повече еритрол. 1 кг еритрол струва... само секунда... 23,50 ми е всичко, като доставката ми е 4 лева, което означава, че 19,50 е 1 кг. 1 кг 19,50, което означава 100 грама, ви се равняват на 1,95 лева. Използва се супер малко като количество за всеки един десерт, така че с супер малко количество от еритрол ще можете да си готвите много неща, за което цената си заслужава. Първо, че правите дългосрочна инвестиция във вашето здраве. Второ, че предотвратявате зъбките на вашите деца от кариеси, защото за разлика от захарта еритролът не създава кариеси. И също така можете да предпазите и вашето здраве, вашите зъби и най-вече да създадете здравословни навици в ежедневието на вашите деца, показвайки им, че вие се стараете да изглеждате добре, да се храните добре и да си купувате качествена храна. Сега го отварям, за да ви покажа. Отгоре е с метод на отваряне ЦИП, което му придава още един плюс. Винаги когато си стои в пакета и го затворите, няма как да се изсипе, можете да бъдете сигурни и спокойни, където и да сте. Само да го отворя, тъй като съм с дълги ногти и това ми пречи малко. Така, защо го отварям? Защото, точно както и миналия път, бях сигурна, че има подарък, напълно безплатно, една лъжичка с вместимост 50 мл. Мирише доста приятно. Сега да ви покажа и повече какво е еритрола. Ето го, това е бял кристален прах, супер фин като пудра захар. С малката разлика, че е доста пъти по-полезен и приемлив за тялото. Чела съм доста изследвания относно еритрола. Ето как се вижда и отвътре пакета. Да, доста треньори препоръчват еритрол. Или ако заменяте захарта, поне нека бъде кленов сироп. Да не е дори мед, защото отново в меда има много захар. Също така има доста мнения и статии, които отричат еритрола и казват, че не е полезен. Всеки си има своето мнение, аз съм длъжна, ако мога да помогна, ако мога да подобря вашето здраве. Това, което знам със сигурност за еритрола е, че ако няма да ви помогне, то поне няма да ви навреди, тъй като ако използвате него вместо захарта, вие ще сте много по-добре във всички случаи. Разбира се, ако сте специфичен случай, ако имате проблеми с стомашно-чревния тракт, ако имате някакви проблеми с корема, стомаха, знаете, че не всички храни ви понасят, посъветвайте се с вашият лекуващ лекар, аз не съм доктор, това не е платена обява, но ако можете да изберете между бяла захар и еритрол, нека вашият избор бъде еритролът, от която иде марка. Аз избрах Jim Beam, защото финансово ви излиза най-добре. Много коректни са, много бързо пристига еритрола. Реално поръчах го онзи ден, той дойде вчера, веднага за един ден. Също така, много добре опакован, а и цялата фирма е доста голяма. Знаете, че когато една фирма е голяма и е на пазара от много години, едва ли е лъжец и едва ли ще успее да бъде толкова успяла фирма, задържаща се на пазара.
Това е моят лайф за днес и еритрола, как да заменим бялата захар. Ще се радвам, ако вие имате други предложения, напишете ги долу в коментарите. Ако имате мнения за еритрола, плюсове и минуси, ще се радвам да науча още нова информация и това видео да стигне до възможно най-много хора, за да можем да помогнем на всички хора, боледуващи от диабет, на всички хора, които досега са качвали килограми от захарта, да можем да им помогнем да намерят своя заместител и да живеят един по-щастлив живот, защото аз съм щастлив живот, смятам, че и вие сте такива. Нека направим живота на възможно най-много хора по-щастлив. Дайте по един лайк, коментар или пък дори споделяне, за да разпространим тази информация до възможно най-много хора на всяко кътче на света. Благодаря ви, обичам ви, аз съм Вики и това беше днешният лайв за захарта и еритрола. Напишете долу в коментарите кой е вашият избор.